Искам всички да познаете с каква охладителна течност се кара BMW 320 дизел F34 N47. След малко ще ви покажа да видите за какво става на въпроса. И сега сме махнали кутията малко на въздушния филтър. Лекичко е, все малко. Ай, развивай на топъл мотора и глупак. Ти що не прави като голфа? Та е в колата. Лекичко ще е. Ще фръкне капачката и погребвам. Нямаш. Я виж как се кри. Абе, ще фръкне капачката, аз съм. Окей! Мълчи, бе. Я пръска. Важда се. Опръскай ми лицето й. Да те е в Българина. Ари, дай тъс. Не. Дайте ми хора, стейте ми. Абе, тук Гледай как тиче. Спри, бе. Дагай тъс протеза. Антифриз вътре, бе. Да бе, знам, а чака преди тук да сложи това да не цапа надолу. Ари, бе, гюм. На майка. Лага, според мен. Ето готово е. Махай, бай. Но няма да излезе изведнъж, ама ще... Добре, дай един парцал тук, дай един парцал. Дай Какво ще кажеш? Технология. Майко! BMW. А? Нещо да кажеш? Рено, бе, хуй ми, Янко. Слагайте ги тези 4 цилиндрови гюмови, брат. Говори. Той термостат е затворен. Чакай, че се опаших да ебата, викам, каква тази змия да ти показват.